Здравейте, аз съм Тигър Мастър с петия клип на Battle Swans. Ако ви е харесала играта, изтеглете си от Google Play. Когато почнах за първи път играта, пишеше, че това с нея ще се е случвало през 1942. Може и да си е вярно. Да видим какво са писали. Ардо и геймера. Ето ма имени Яни. Сега ще атакуваме. 107 левел, може и да е лесен, но може пак и да е труден. Ще видим, надявам се да е лесен. Не е много силен, не е много и слаб. Ще го атакувам. Че мисля, че първо враговете. Надявам се играта да ви е харесала. Може и да е интересно за вас. Ето, почвам да атакувам. Съжалявам само, че ми е хак. То нищо. Пак е интересно. Защо да се чуете да се не знае. Добре, пускаме танк. Поне 3 баса. И тези военните ще дойдат тук. Ако искате, имат самолетчета. Явно да нямат... имат. Трябваше да се десети, че ще имат против самолетчи и машина. Не! Тръп! О, яко и то се е сложил американски. Браво, не! Как се справят другите. Тук още малко трябва, защото сигурно другите са умрели. Така да не се надяваме да е това. Ще унищожим танхала. Тей. Тези неща ще ги пуснем тук. Ето те ще ги разпръснем. Като разпръскате гранати са, но по-различно. Пускаме подводници. Надявам се да спечеля. Опа, ланка. Добре, че той вари. Аре.